Добре. Здравейте! Знаете, че съм взел като лична кауза да покажа някои от хубавите неща, които се случват в българското образование. Всъщност, доста от идеите, които ви представям, са в начални фази. Днес това, което искам да направим, е да ви покажа проекта, който за последните година и половина е направил най-голямото развитие тук в България. Казва се Учи се и днес ще разберем как след първите стъпки се прави нещо, което може наистина да промени образованието в една цяла страна като България. Така че намираме се с Дарин. Здрасти, Дарин. Здрасти, Бояне. Вие наистина сте, може би, проекта, който се е развил най-добре, бих казал, смея да кажа, в последните... От колко време работите всъщност? Вече съществуваме от около година и половина. Значи го оцелих. Около година и половина, да. Доста интересна история имаме. В самото начало бях в чужбина, там прекъснах докторантурата си, дойдох си в България и тогава започнахме да развиваме проекта. В началото бях сам, вече сме 32 човека, които работим за Учи се. Само да кажем на зрителите, които не знаят, това е платформа с видеоуроци по всички класове и всички предмети, като това са уроци, които покриват материала, който трябва да знаят за училище, за да си изкарат отлични оценки, да учат забавно, да им е интересно. Получава се така, правим нещата, за да бъдат полезни на учениците, на техните родители. И така се случва, че учителите припознават това нещо като много полезно и го ползват в класните стаи. Значи имате подкрепата от тях? Имаме подкрепата, много учители го ползват в много класни стаи, пращали са ни снимки как го ползват с децата. Виждат, че това нещо им помага, защото анимациите, които правим в видеята, на учителите ще е доста трудно да ги направят в 1 час 40 минути. Ние отделяме за едно видео около 8 часа, в някои случаи и повече. И готово учителя пуска видеото, спира на моменти, говори си с учениците, дискутира нещо с тях. Как се прави едно такова видео? Какво всъщност се състои? Едно видео започваме така. Първо разглеждаме какви са изискванията на Министерството на образованието, защото следваме всяка една тяхна стъпка. След това започваме да подготвяме видеята. Поглеждам учебната програма, записвам си каквото се изисква от нея. След това преглеждам различни книги, които имам, интернет, поглеждам и в учебниците, за да знам по какъв начин го учат децата, защото не съм преподавал много в училище. След това си правя схемите, мислям, примерно, дали ще е за яйце, дали ще е някакъв произход, или пък, примерно, как се хранят змиите и добавям анимации към тези неща. След одобрение на учителите, които са като консултанти, вече се качва на сайта. А вие какво печелите от това? В момента печелим доста награди за... Които виждаме тук и са много красиви, между другото. 2012-2013 година за най-добър образователен сайт на годината и други такива, които ни показват, че сме на правилния път. Мисията ни е да сме в помощ на учениците, на всички ученици в България, да е масово, да учат бързо, лесно, интересно. Може ли да се представи като бизнес, който вие ще изкарвате нещо от това лично? Не ни е мисия да ставаме милионери в никакъв случай от този сайт. Целта е да се намери модел, в който да се самоиздържа. В момента сме инвестирали около $500 000 лева. Откъде са дошлите? Това са пари от инвеститори, които са подкрепили идеята. Обмисляме всякакви модели, но не е и страшно след време да помолим и хората да ни подкрепят с около някакви стотинки на ден, което е достатъчно, тъй като е масово, за да модела да работи. Надявам се, че имате хубави големи планове за бъдещето. Разкажи какви са те. Това, което правим в момента е след всяко видео да има упражнение. Гледаш видеото, научаваш, след това веднага се упражняваш и целта е, ако някъде сгрешиш на определен въпрос, самата система да те връща в видеото, да изгледаш тия 20-30 секунди и да наваксаш. В световен мащаб такъв тип платформи ще са основа на образованието и вместо да имат домашно вкъщи, учениците ще гледат видеята, ще се подготвят за 5-10 половин час и след това, като отидат в училище, започна на съвсем друго ниво. Лично съм много впечатлен от този проект, защото е един, който доказва, че наистина може да се въвежда промяна в образователната система. Тук и има резултати, имате над 4 милиона души гледания на видеята, което само по себе си е доказателство, че има глад за това в България. Аз също така вярвам и то реално работи и съществува, защото хората го харесват и го искат и то, ако не го искат, сайта умира и го затваряме екран, но понеже те го искат и
Има нужда от такъв продукт. Вече сме 32 души, които работим и се разрастваме постоянно. Страхотно. Успех. Благодаря.